Това е измислица на сайта на Ивет Добромирова. Това е прес-секретарката, прес-аташето на Марин Райков, служебният премиер, който вместо сега да пише показания пред следовател и прокурор, го изпратиха посланик в Рим. Марин Райков беше премиер на служебния кабинет, направи доста далавери с имоти държавни, прехвърли ги, направи някои други сделки и концесии, за които трябва да отговаря и ще отговаря пред съда. Неговото пресаташе Ивет Добромирова, която стои в дъното на един център, така, мозъчен център, който дирижира разни съвсем такива дори криминални елементи, които се представят за протестиращи. През нейната агенция минават директивите, а и финансирането за част от тези протести, които ние ги изпитахме на главата си, които хвърляха камъни, чупеха и псуваха тук наоколо по улиците, по площадите на София. Ивет Добромирова е човека, лицето, което стои зад тези протести, свързана е с ГЕРБ, естествено, защото целият служебен кабинет беше... Господин Сидеров, кажете, бяхте ли в този ресторант? Това питат всички тук. Момент да ви кажа. Кажете. Да завърша. Не бъдете толкова нетърпеливи. Просто не сте говорили до сега и хората се интересуват. Да, но ако сте професионалисти, трябва да знаете, че когато ме прекъсвате, става замърсяване на ефира и хората не могат да чуят. Нали искате да чуят хората? Добре, отговорете ми. Нали така? Добре, нека да се изслушаме тогава. Така, този скандал, повтарям, е измислица на Ивет Добромирова и нейното сайтче, за което ние вече сме завели иск и ще я осъдим. И от сега мога да ви кажа къде ще отидат парите, на които ще я осъдя, както осъдих Слави Трифонов за клевета. Ще бъде осъдена другарката Добромирова и ще бъде принудена да плати сумата, за която съда отсъди. Още от сега съм определил църквата, където ще подаря печелените пари. Също така ще заведа дело и срещу други медии, които с нездрав ентусиазъм подхванаха тази клевета, без дори да свържат две и две, да направят простата логика, че няма как един сервитьор да знае дали са атакисти в неговия ресторант, или гербери, или социалисти, или депесари. Нали така? Съгласете се. Прочетете текста, който излезе първоначално от сайтчето на Ивет Добромирова и ще видите, че там просто няма дори логика. Така че това е една измислена случка, един измислен скандал, който е част от сценария на ГЕРБ и прогербърските структури, да бъде удрена атака, да бъде омаловажавана, да бъде дискредитирана. Между другото, искам да кажа на господин Борисов, тук от вашата широка трибуна, че когато ме запознаваше с Жозеф Дол, който е председател на НП, на един прием в Бояна, господин Борисов ме представи на Жозеф Дол като един сериозен български политик, като една основна политическа сила в парламента. И сега не разбирам защо по този начин неговите представители, евродепутати в Европарламента, отиват да така подклаждат в НП някакви настроения срещу атака. Аз това не мога да го разбера. Защо по този начин се върти като палачинка в тиган?